А ти още повече се закопаваш, же, човек. Излез от тия коловози, дето се направя. А? Не. Дай напред. Закопаваш така. Дай напред. Е така мини насам сега. Да излезеш от коловозите, защото се заораваш още повече. Тръгнал е. Качи я тука! Тука! Давай, сега качи я тука! По инерция, леко! Бавно! О, не! Ама, знаеш ко? Налашкане, бе! Пробай. Добре, стани слезе, той ще излезе веднага. Ако слезеш.